Да, втория епизод на случая, за който разказвахме предишната седмица. Жителите на комплекс в Слънчев бряг тогава преживяха истински кошмар. Умишлен пожар ги събуди в ранните часове на деня и по чудо не се стигна до жертви. Извършителят беше задържан. Часове по-късно обаче той е освободен. По думите на хората, които живеят в комплекса, тормозът и заплахите продължават, а решение не се намира. Хората живеят в постоянен страх и опасение, че може да се случи нещо още по-страшно. За какво настояват те и ще има ли реакция от страна на институциите? Цеца Алексова ще включим отново. Цеци, добро утро. Наистина само преди дни се видяхме по повод на този случай. Какво стана междувременно? И има ли нови заплахи? Да. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Мира. Докато колегата от Пловдив Благой Бекриев каза, че там прокуратурата работи, тук хората настояват прокуратурата за да заработи, да се самосезира и да въдвори за лечение принудително този човек, който видно не оставя живеещите и собствениците в този комплекс на Мира. В петък, както и вие казахте, ние бяхме тук, за да покажем следите от пожара. Сега обаче разбирам, че тормозът продължава. Васко, добро утро. Кажете ни какво се случи от петък до днес. Вика си, крещи си по терасата, ще ва избия. Мене никой нищо не може да ми направи. Въобще 5 пари не дава за нищо тук в комплекса. И какво ще се случи, какво няма се случи. Той знае, че докторите ще го изпишат пак. 1 час ще го държат там и ще го пуснат. И ходи си прикава по хората и вика на всичките, ще ва избия, ще ва изтрепа. Добре, как се живее в такава ситуация? Здравейте, да ни се представите. Здравейте. Елена. Така, какво се случва? С утра кричал, после того, как вы его отпустили. Не вы, а... Да. Кричал, поугрожал немножко, но более-менее тихо. Вот эти 2 дня, даже 3, наверное. Ну, как отпустили, первый день орал. Да, вчера тоже покричал немного, но более-менее спокойно. Но все равно страшно. Вдруг он Страхуватесь? Да, вдруг опять выпьет. Что ему в голову взбредет, мы не знаем. Вылезет ли он опять с ножом, подожгет ли что. Вот, кстати, между прочим, машину поставили, пожарная не проедет, если он там что-то подожгет. Добре, как се живее? Има още други български граждани. Тук има в комплекса от 5 националности, българи, руснаци, украинци, поляци. Да не се представяте, кажете за какво настоявате и до кога може да се издържи така? Те повечето съседи, като се случи това нещо и се изтеглиха. Даже не много си продават апартаменти, защото така вие сами виждате за какво става. Просто не може да се живее. И настояваме да си го вкарат в ред, където трябва. Нали, има си органи, институции да каквото могат да направят. Нали. Ние не говорим за затвори, но вие сами виждате за какво става въпрос. Ето, тук са много малка част от хората, които бяха в комплекса. Щяхме да се задушим тук. Димещата бяха абсолютно големи. Всички бяхме с черни носове, лица и просто трябваше да се видя, ако бяхте отреагирали на време. Така или иначе, важно е да кажем, че човекът е бил задържан, но веднага е бил пуснат. В петък след нашия ефир имахме отново разговор с представителите на полицията. Те ни обясниха, че го задържат, но преди един по-дълъг арест, всеки един арестуван трябва да мине медицински преглед, който да установи, че няма опасност за неговото здраве. Оказва се, че за въпросният 68 годишен мъж има опасност за неговото здраве и за това той всъщност не бива задържан от полицията. С решение на прокуратурата е бил въдворен за принудително лечение в Центъра за психично здраве, но странно защо е бил освободен. Важно е също да кажем, че той има и една присъда за хулигански прояви, но там наказанието е административно 500 лева глоба. Сега за какво настоявате? Да си го взема, да си го гледа, сина му да вземе, да си го гледа или да го вкарат някъде да го лекуват. А вие всъщност имате ли връзка с неговите деца, с неговите наследници? Звънях му на 2 дни, няколко пъти му звънях. Той ми каза по телефона ми, той е голям, достатъчен да се отговаря за него. В следващия момент се обадил на председателката на Снежанка Ненковска, за което им благодаря тук от повечето, които са живеещи тук, защото тя до някъде на 80% вкара в този комплекс в ред. Тук беше пълен хаос. Така. Тази жена заработиха при нея институциите, заработиха адвокати, за което им... Да, нека да се върнем. Да, но тя също е на такова. И тя му звъня, нали, на сина му.
Няма. Сина му вика, бе, да се оправя. Нали? Такова в един момент звънал на Снежанка, викал, не дай Боже нещо да стане, нали, за съд. Имам топ адвокати, имал топ това, топ онова. Добре, етажната собственост, обмислихте ли вариант да сезирате прокуратурата и да настоя? Ние се ходихме в прокуратурата. В Бургас ходихме, в Несебър ходихме. Отиваме в Бургас, в Несебър ми вика, в Бургас ми викат, що не работите, вика с Несебърската прокуратура. Несебърската прокуратура, дадем го, ще изчакам. То съдия не работил, он адвокат не работил, прокурор не работил. И какво трябва да заработи? Трябва да стане убийство ли тук, за да се заработят институциите? Това направо ми е пределно, не ми е ясно. Къде? Малко с малко дете, ако го пусне тук, ако беше извътре това дете да се играе с играчките, какво правим? И пак институциите няма да работят. Разбрах. Хората, както виждате, са в един процес на безизходица. Може би наистина районната прокуратура в Несебър трябва да се сезира и да тръгне по стъпките, така че да се помогне и на този човек, който видно има необходимост от медицинска адекватна помощ. Благодарим на Цеца Алексова. Сега внимание към